Отредено да живеем тук на земята, имаме своите цели, които преследваме. За едни това са духовни, за други чисто материални, но така или иначе човек е устроен и има желание да изпита щастие. Никой не е мазохист да живее в мъки и в страдание. Всеки купнее за това щастие. Но и всеки различно го възприема, разбира и го търси. Много често обаче ние смятаме, че щастието ще го намерим в един комфортен, ухолен живот. Да придобием повече възможности, които щедро ни предлага материалния свят и да си кажем, ето на, имаме много блага, да живеем както си щем, да разхищаваме и да удовлетворяваме всички наши потребности и удоволствия. Но има една истина, че ние временно пребиваваме тук на земята. И за всяко едно дело, за всяка една дума на нас ще ни се иска сметка. И колко прекрасно го разбираме това в една притча, която казва Христос за един богат човек, който имал много ниви, придобил богата реколта и си казал в себе си, ето аз придобих толкова много. Къде ще събира всичко това? Ще съборя старите житници, ще построя нови, ще прибера реколтата и това ще ми даде възможност много дълги години да живея, да се наслаждавам на тези блага. И както сам Спасителя казва, този човек казва, е, душо, яш, пи и се весели, имаш блага за много дни. Но Христос казва, безумнико, в същата вечер Бог ще поиска душата ти. И какъв отговор ще дадеш ти? На кого ще оставиш всичко това? Това е изключителната истина, която ни разкрива Спасителя. Че във всеки един момент от нашия живот, тук на земята, ние можем да бъдем повикани към отвъдното. И не можем да си правим сметката колко време ще живеем и да търсим щастието в тези материални блага, в този хедонизъм, към който, за съжаление, нашето човечество все повече и повече се стреми. И Христос нарича безумник този човек не заради това, че той ще построи нови житници, ще прибере реколтата, защото нормално е той като добър стопанин да свърши всичко това. Да ни разхищава, да се погрижи. Но той е наречен безумник заради това, че мисли само за себе си. Поставя себе си над всички останали. Той не казва, ето сега имам много блага и тези много блага аз ще ги споделя с бедните, с немощните, ще зарадвам някой друг, ще го направя щастлив. А говори за себе си, за своята си душа. Яш, пи и се весели. Крои планове за самия себе си. Ето това е проблемът, в който поставя като пръс в раната Спасителя, като казва, безумнико, но ще поискам душата ти. Много често ние си правим подобни планове. Много често ние търсим щастието само за себе си. И живеем по един изключително егоистичен начин. Както и друг път сме казвали, Спасителят един ден, когато застанем пред Него, ще отсъди именно по нашите действия, доколко те са били насочени само към нас самите или ние сме разтворили обятията и сме били щедри към всички, които са около нас. Изподелянето не е задължително да бъде само акт на един богат човек. Ние можем да споделим
и с думи, и с действия към всеки един, който има нужда. И дай Боже да осъзнаваме, че времето е скъпо. И времето изтича много бързо. Да не го пилеем, а да го посветим на доброто, на вярата и да свършим нещо полезно за тези, които са около нас. Амин. Ние те поклоним се и